Здравей, България! До 12 часа очаквайте клетвата на новите депутати. Как ще заработи 50-ият парламент и кой ще бъде избран за председател на Народното събрание. 8 месеца след като момче беше наръгано до смърт на улицата в Пазарджик, започва делото за убийството му. За какво настоява семейството? Парче бетон от мост в София се откъсна и разби главата на жена. Как се стигна до опасният инцидент и кой е отговорен? Докато последните две световни първенства задължително носят на хърватите медали, те никога не успяват да пресъздадат същата класа на европейско. Старта и сега няма да е лек. Точно 8 години след историческата си победа над Румъния в Лион, Албания се готви за повече. Балкански страсти в германския север. Гледайте от Хамбург, Хърватия, Албания. Матч от група Б на Евро 2024. 19 юни, сряда, от 16. По Диема, Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Сега в момента цяла България стои и си иска фалция да вземеш тия пари. Скрита самоличност. Следва по-нова. Направи летото запомнящо се с Samsung Galaxy от Zora. Запечатай всеки момент на плажа или в планината с смартфон Galaxy A15. Раздели екрана на две и свърши повече работа с Galaxy Tab A9. И влез в перфектна форма по-лесно с Galaxy Watch 4. Бъди удивителен с Samsung Galaxy. Zora отваря 5 нови магазина. Честно, всичко ни е наред. С добра компания и Ариана. Бира като слънце. Oppo Reno 11F 5G вече е наличен в офертите на A1 и Технополис. С Нести. Намаляващи представенето отлагания атакуват твоя двигател. Време е да обновиш напълно представенето му с новия и подобрен Shell V-Power. Горивото, което почиства 100% ключовите части на двигателя. Шофиране след шофиране. Накъдето и да потеглиш през лятото, пътувай със 100% стил. Участвай за страхотни BMW награди. А само с Shell V-Power може да спечелиш BMW велосипед. Разбери как да се включиш на shell.bg. За какво си струва да се борим? За високите сини планини и тихия бял Дунав? Но има ли земен рай, ако нямаме свобода да ковем съдбините си? Преди 20 години България избра НАТО, Алианса на свободните народи. 32 държави заедно защитаваме свободата. Да имаме мнение, да избираме, да се учим, да сполучим. Днес ние отстояваме свободата на хвърковатите чети и на левския знак. 20 години България в НАТО. Заедно защитаваме важното за нас. Световно първенство по хмел. Ето го Жатецки. Какъв баланс? Какво майсторство? Освежаващ вкус и автентичен жатецки хмел. Жатецки! Перфектно балансиран вкус. Това е ясен. На него много неща не са му ясни. Не му е ясно как се обезврежда микроволнова. Не му е ясно дали по онова време наистина е било по-добре. Не му е ясно и дали късметът пада от небето. Едно нещо обаче му е ясно. Как ще изкара до заплата? С Vivus. Ясният бърз кредит. Кандидатствай на vivus.bg и вземи първи безлихвен заем до 600 лева или специалната ни оферта. Когато искам да хапна нещо бързо, не мога да се концентрирам. Мога да мисля само за нещо наистина вкусно. Това е моментът, в който искам нещо повече. За тези моменти Raffles
най-хрупкав, най-плътен, най-вълнуващ картофен чипс. Когато ям Рафалс, всичко се връща към нормалното. Поискай повече. Рафалс. Както при много жени, с годините се появяват все повече тъмни петна. Ново. Рутина за грижа Bright Reveal. Стъпка 1. Намалете тъмните петна с серум с ниацинамид. Стъпка 2. Защитете своица с SPF 50. Заедно намаляват тъмните петна при 90% от жените. Тъмни петна? Играта приключи. Ново. Рутина за грижа Bright Reveal. L'Oréal Paris. Защото го заслужавате. Жоре, ела, ту спи! Ела, играта е в разгара си. Потърси символа под капачката и спечели още една каменица. Всеки е майстор в нещо. Петя е майстор в творенето на красота със светлина. А Димитър, той е майстор в работата с онези новите езици. Елица пък е майстор в това да създава стил. Влади е майстор в изкуството на кулинарията. А ние майсторим мезетата така, както традицията е завещала, с вкус от старите майстори за майсторите на новото време. Орехите. Майсторлъжки мезета. Виждате ли планината вече, деца? Браве! Беги, спори! Правиш го грешно! Деца, оставете! Отивайте в колата! Тате, може ли пак да дойдем следващата седмица? Разбира се. Новият Тигуан. Сега богато оборудван за 69 900 лева. Volkswagen. Резултатът е 1 на 0 за теб с Фензингер. KFC. 30 години. Епично вкусно. Обичаш футбол? Получаваш футбол. В Kaufland всеки матч е с хетрик. Цена, качество, разнообразие. Тази седмица вземи Хикс Хиксел, вафла Морени Макс за 69 стотинки, сладолед Фамилия Колекшн за 5,99, промо пакет Мляно кафе Лаваца за 24,49 и 800 грама кашкавал Милки Дрим за 10,99. Kaufland. Утре вечер, 21. ФБР. Премиера по-нова.